Нека да си говорим малко за думата гъс и нейното неизменимо място в нашия обичан и народен език. Започваме с гъс до гъс. Демек, народ на едно място, много народ. В номер едно намираме в газа ли си го навря. Демек, изгуби ли го аджаба? В номер 3 имаме класиката с газа ли си говориш. Демек, само глупости пъмпалиш. В номер 4 имаме дал си е газа под наем. Демек, просто се е предал на някой. Номер 5 имаме седни си на газа. Това значи окрути се, защото ще те шлепам. И на последно място, естествено, моето най-любимо място, лаком гъс, кръв сере. Ако има още такива, напишете го. Ей, чакай, аз знам още един. Гъс, гъс, рунта гъс, дърта путка, хуйча връз. Гъс, гъс, рунта гъс, навома до